време доспи. Мисъл, ние не... аз не мога, те могат. Ма между време... Ама те дорме там! Нетко, Нетко. Ицу... И там Ники. Къде е Ники? Ето го Ники. Условията се въртиме след 10 пъти или 15, живиме и си биме доспи. Който пропусне доспа, петлици. Баси големите кръки, човек. Баси големите кръки. Моя крак ли е? И почваме, победителите играят срещу победители, загубилите, загубили ще бъде наказан. Нетко, давай, Нетко! Давай, батко, ти си! Кариерата на Павел Колев. Дали ще успее да докаже своите качества и да бъде приет в националния отбор по футбол. Невероятно! Феноменално! Той пада и се търкаля! Той пада и се търкаля! Олден! Олден! Байте! Или на стадион. ГПЦ Плевен удар! Толката е в движение! Дали ли са толката е в движение? И Павел Варда. Върху си. Павел Колев! Павел! Дами и господа, готов е! Ще готов падне е, като с духа за бутефник, желен за грузница! Това е! Павел Колев! Павел Колев е в групите на шампионския финал! Уникален! Невероятен е мъскара! Уникално! Тъси се, бе, майко! Силвене! Нетко, той има пиронф. Не знам кое коляно, но може да му помогне, защото знаете, че пирон в дърво е много по-опасно от само дърво.
Joshua, tako! Сега Павел Колев засила се и това е. Греда. Затворени очи, това е някаква тактика, стратегия. Фарс, удар и Павел Колев се намесва. Този знаменит гол. Само да използва левия си крак. Засила се боц и гол. Не, човек! Не, човек, това ще го повторя! Не, човек, това е букук! Ще я взема, а? Те нямат ли си работа? Научете, прочетете някоя книга, после въртите тука и се вигарите. Нетко, че ли Ники загуби? Продължаваме напред. Да. Нетко, трябва да измислим какво да направи Ники като наказание. Ами, поне се намираме в една така хубава пленеска гимназия, която Ники е завършил съвсем случайно. Предлагам да се разходим и да предложи на някоя шестокласничка брак. Здравейте, момичета! Те ли е противогаз? А? Здравейте, момичета! Как сте? Търси от известно време сериозна приятелка. От известно време си търси сериозна приятелка. Извинете, я питам, това е езиковата ли? Да. Абе, защото ще търси сериозна приятелка, нещо, ако има. Да. Здравейте, момичета, може да седна при вас? Да. Може. Търси си сериозна приятелка, нали? Мисъл, трябва да предлагам брак. Може да си приятеля ми е там навън къде. Приятели? Да. Викаш, няма станем между нас. Какво става, хора? Аз съм Павел Колев и благодаря, че гледахте този клип. Харесайте Facebook страницата ми и се абонирайте за каналите ми в VBlog 7 и в YouTube. Не забравяйте да гледате клипа от миналата седмица, както и клипа от по-миналата седмица. Аз съм Павел Колев и ще се видим, когато се видим.